Това, уважаеми потребители на Бинар, някакси 3G мрежата на Теленор не е от най-добрите и затова хората се бавят, за да споделят линка, на който техните приятели в Люксембург могат да ги гледат. Това е Докин Абсолют. Какво значи Докин Абсолют? Ние няма да говорим тук, защото абсолютно на всички техни интервюта те са обяснявали, че нищо не значи. Така че няма смисъл да губим време от нашето интервю. То ще е в първите 10 минути на директното ни предаване. След това, което успях да ги убедя, е да свирят малко повече от 25-30 минути и да свирят в различните стилове, които те могат да правят. А вие ще се убедите, защото това е една авторска музика, която е много красива. Те въобще не си дават сметка, че в момента са на живо. Може би някой ще види червената лампа, ако я види, ще си даде сметка, но няма никакво значение. Тук е така, когато си онлайн, е малко по-различно, отколкото като си в ефир. Така че, при мен са Докин Абсолют, току-що кацнали от Люксембург през Шарлеруа. Жан-Филип си довършва неговия твит. Давид също, единственият, който е готов, е Мишел. Мишел, ти е прет avec ton твит? Oui, ben, j'arrive pas. А, t'arrive pas. Tant mieux. Още по-добре. Приятелите ще го гледат след това. C'est après que tu pourrais le faire à travers notre canal officiel de YouTube. OK. Bon. On est déjà en direct, on est sur les ondes. Vous êtes passé en mode avion, j'imagine. Да, качваме се на самолета, който ще ни заведе в вашите селения. Alors, on commence avec vos premiers souvenirs musicaux et vos premiers souvenirs vers le jazz. Започваме с вашите първи музикални спомени и вашите първи спомени от джаз. JP, toi. Alors, ça date de très longtemps, puisque много отдавна, аз съм част от музиканско семейство. Баща ми, сестра ми, дядо ми и прадядо ми, всички са били музиканти, няколко поколения музиканти. И като много малък, аз вече влезах в музиката и живях с нея натурално. Съвсем естествено. Така че по този начин започнах да свиря на пиано, малко флейта, малко цигулка, други инструменти, перкуси, но пианото беше моят инструмент. Alors tu dis piano. Et j'imagine que tu n'auras rien en contre une petite citation que dans le monde des arts, il n'y a pas de petites et de grandes nations et de petites et de grands musiciens en taille. J'ai en vu ça en parlant de Michel Petrocelli et de ton pianisme. Мисля, че нямаш нищо против, ако кажа, че в пианото и в изкуството въобще няма малки и големи нации, няма малки и големи музиканти. Имам предвид малкия Мишел Петрочени, защото открива много от неговия стил в твоят пианизъм. Est-ce que tu avais écouté Petrocelli avant de composer toi-même? Дали си слушал Петрочени преди да почнеш да композираш? Pas spécialement, не специално pour cet album ni ce groupe-ci, mais en effet, j'ai déjà pas mal écouté Petrocelli. Разбира се, това за мен беше много голямо вдъхновение. Добре, минаваме нататък. Давид, qui était ton bassiste de prédilection? Comment t'as découvert la basse dans le jazz? Кой беше твой любим басист и как ти влезе в баса, в джаза? Il y a Scott Lafaro qui m'a marqué. Scott Lafaro, разбира се. Qui est un contrebassiste qui... Това е контрабасист, който... Il joue pas comme tout le monde, c'est un peu... Не свири като останалите. Parce qu'un guitariste, il fait des contrechants. Той е китарист, който прави други неща. Il fait des mélodies. Той е мелодичен. Il a une façon de donner du relief et de tournant. Той може да даде едновременно и релеф и да обикаля по заобиколни пътища. Donc, tu te prends comme un bassiste mélodique et non pas rythmique. Тоест, ти се вземаш себе си за мелодичен, а не за ритмичен басист. En fait, c'est une longue histoire, mais je vais résumer. Дълга история. J'ai commencé la guitare, c'était l'instrument de prédilection. Започнах като китарист и разбира се. Et on m'a volé un jour mon instrument. Един ден ми откраднаха. Et n'ayant pas au Luxembourg, on vole des instruments. Non, c'était en Belgique, moi. C'était à Liège, oui. Да, в Люксембург не се крадат инструментите, това се е случило в Белгия. Comme je n'avais pas beaucoup d'argent, j'étais étudiant pour m'acheter une nouvelle guitare. Пари да си купа нова.
une басса qu'il y avait dans le coin du local de répétition. Който беше там в репетиционната. Et je m'y suis mis, mais en mettant du temps avant de comprendre le rôle du bassiste. Естествено, дълго време мина преди да си дам сметка какво е мястото на басиста. Et je me la pose toujours cette question, mais Et винаги си задавам този въпрос, какво е мястото? Et alors, quelle est la place du bassiste dans votre groupe? Какво е мястото на басиста във вашата група? Bah, on a tous un rôle de bassiste en fait. Ah, всичките ние сме басисти в групата. Je pense puisque on passe d'un univers à l'autre et on минаваме от едно в друго. De temps à autre, c'est l'un qui prend la mélodie, l'autre le bass. Et взима мелодията, другия взима баслинията. Et donc on a tous des rôles de mélodiste, même и Michel всички, дори Мишел на ударните също е мелодичен. Et voilà, donc sinon bah, la basse c'est plutôt la colonne vertébrale, et ce qui fait bouger les hanches. Всичките, че баса, това е гръбначният стълб на всяко класическо пиано джаз трио и не само. Alors, Michel, toi le mélodiste, d'où sont venus tes premiers souvenirs mélodiques? Откъде са твоите първи мелодични спомени? Comme Jean-Philippe, j'ai aussi un background plutôt classique, de musique classique de mon père qui a fait ça. Donc un peu plus tard, je suis rentré en jazz, en allant à Amsterdam pour étudier. Et là, j'ai entendu beaucoup de différents batteurs. Et notamment Bill Stewart ou des plus vieux aussi, Philly Joe Jones, un mix sain de... Много бях впечатлен от всичките разлики, които всеки един носеше. Alors, quand vous avez décidé de former votre groupe, когато решихте да направите вашата група, saviez-vous que vous auriez à faire les musiques d'un seul compositeur ou de deux, plus ou moins? Знаехте ли, че ще свирите музиката само на един композитор или на двама, все пак? Non, pas du tout, je pense pas. On s'est lancé dans d'abord un duo. Започнахме дуо. Et puis on a eu l'idée de vouloir jouer, voilà. Си поискахме да свирим заедно. Без да си мислим за стила, за формацията. Et puis à qui allait composer la musique? Кой ще композира музиката? Просто така започнахме, хареса ни. Et puis on a terminé à trois. И завършихме като трио. И така. Et alors, pour continuer, chacun aura son mot à dire dans la composition, ou plus ou moins, ça va être le piano à la basse? Non, c'est... Дали всеки ще даде своето... C'est tout le monde qui a son moment. Ние имаме всеки своя собствен момент. Jean-Philippe, il a bien réparti les moments où la batterie, elle sort un peu plus. Роли, ние имаме моменти, в които повече са ударните, повече е баса. Donc vous êtes libre à créer au moment de jouer, n'est-ce pas? Vous êtes свободни да създавате нещата, да творите в момента на свиране. Oui, c'est dans ce sens-là qu'on est quand même encore un groupe jazz. За това сме джаз. Parce que on laisse quand même une certaine liberté dans оставаме свобода в парчетата. Имаме un tout petit peu d'improvisation de имаме импровизация от една и от друга страна. Mais c'est pas du jazz traditionnel. Разбира се, това не е традиционен джаз. Дали тук да очакваме малко по-различни сола, отколкото в албума? Est-ce qu'on pourra nous attendre ici dans des solos qui seraient différents de votre disque? C'est possible, quelques différences que les gens vont probablement entendre ou ne pas entendre, je ne sais pas. Някой може да ги открият, някой не. En tout cas, rien n'est écrit dans cette нищо не сме писали като музика, като ноти. Parfois en live on change des choses. И затова на лайв ние можем да променим нещата. Donc alors plus de parole à la musique. Няма повече какво да си кажем. Думата е на музиката. Благодаря. Това са Doc in Absolute, групата, за която ви казах, че няма да се разправяме какво значи Doc in Absolute. В един свят, където много малко остават абсолютните истини, много са фалшивите новини. Те са хората, които могат да правят живо предаване, могат да свирят наживо на сцена, могат да записват превъзходни албуми, като този, който е издаден от най-добрия италиански лейбъл Camp Jazz, така че в момента, в който и последният си е сложил слушалките от тях, аз млъквам, за да можете да чуете, а утре и други ден да ги видите на фестивала A to Z в Южния парк. Doc in Absolute от Люксембург, разбира се, няма как да не благодарим на Бюро Export Musique 2.LX. C'est ça? Merci.
Thank you.
Thank you.
Док ин Абсолют от Люксембург на живо в A to Z фестивал утре. Благодаря. Това беше Радио Бинар, Бинар Лайв, екипа на второ студио за звука и екипа на Радио Бинар за прекрасната картина. Док ин Абсолют за свирането. Мерси лега!